Благодаря Ви, господин председател. Господин комисар, господин председател на Сметната палата, господин представител на съвета! Комисията по регионално развитие в своето становище отбелязва със задоволство постоянното намаление през последните години на изчисления процент грешки за разходите по функция икономическо, социално и териториално сближаване. На практика намалението е сериозно от 4,8% за 2016 година до 3% за 2017 година. Грешките във финансовите инструменти на недопустимите разходи и декларациите за недопустими разходи са допринесли в най-голяма степен за изчисления процент грешки в политиката на сближаване. Някои от установените грешки са свързани с специфични случаи и по тях вече са предприети действия за смекчаване на последиците. Приветстваме увеличената бюджетна гъвкавост вследствие на междинния преглед на многогодишната финансова рамка, но считаме, че ще се наложи да бъдат предприети допълнителни мерки за повишаване на гъвкавостта и опростяването. Благодаря ви.